Machiavelli, rest in peace. Доста сте отворени, нали? Само леко да не ви заболи. Когато Габрово се разгневи, става лошо за измислените джи. Сетихте се какво стана тук. Габрово ви понесе като чук. Какво си мислиш сега, бе буклук? Талев Нокия Тупак е тук. Бяхме аз плюс Ковалю, Гопи, Пецата и Коко. Бяхме у една приятелка в блока. Както се казва, стана на дебело. Имаше някакви от някакво село. Още от началото бяха антипатични. Въобще не ме беше колко били симпатични. Единият от тях беше голям кретен и след около час се избазика с мен. Направи си антус пред женките в апартамента и се избазика с Уеса, президента. Извиках моите хора и те не закъсняха. Когато разбраха, направо побезняха. Гопи му се изплю в лицето. Аз повторих и не съжалявам за което. Петко побезня и му удари 2 шамара. Аз побезнях и му ударих 3 шамара. Не знам какво става, но полицията дойде. Но тогава вече нас не нямаше. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Не се ебавай с габровци. Ние сме баровци. За лайнарите от плачковци и за букуците тревненци. Воу. Не се ебавай с габровци. Ние сме баровци. За лайнарите от плачковци и за букуците тревненци. Воу. Отидох на дискотека в отсрещния град. Трябва не знаеш кой е най-големия гад. Някакъв с тарикат, беше богат, се направи на мъж, стане часовника ми дръж. Удари го веднъж и взе, че падна на земята. Легна под гръб и се удари главата. Груба седенчета излязаха от влака. Добре, че в мене беше пътлака. Застрелях 2-3, може би ще лежа в затвора година. Не се ебавай с габровци. Ние сме баровци. За лайнарите от плачковци и за букуците тревненци. Воу. Не се ебавай с габровци. Ние сме баровци. За лайнарите от плачковци и за букуците тревненци. Воу. Навлизам в куплета с рима вулгарна. Питбула съм, пристигам от Варна. Шамара сме, мафия коварна. Курво има шаки, цици, дай да ги барна. В хип-хопа избухвам като бой на граната. Смъртоносните отскоки са моята оплата. Пази се от тука, да не умреш. Парите взимам, винаги в кеш. Чакай малко, пич, звъни ми телефона. Туфуджи и Талев, пак извън закона. Сузи в ръка, се чувствам чудесно. Макар да знам, че няма да е лесно. Копеле, покривай се, играта загробя. Победите са ти всички ордени на реда. Ние сме на скъпа яхта в морето, пише се веднага отчипаното гето. Сделка за милиони, прецакана тотално. Убийства ще направя, казвам ти го буквално. Куки и цивилки, души ще преблока. Трудно ще е да избягам с толкова с много стока. Бягах като луд, си стягаха куршуми. Сцена, която не може да се опише с думи. Не се Боб и поделенията Сигма. Пичове, не може да ме стигна. Питбула излизам от тежка ситуация. Живеем всички в шиба на нация. Екшън сценарий, като за кино. Пуканки и кристални чаши с вино. Стиснах автомата, като Ал Пачино. Всичко в моят живот беше непостимо. В държавата съм гангстер, търсят ме за какво. Кажи на куките, че съм номер едно. Когато отидем в трава на дискотека, селенчетата минават през най-близката аптека. Оглеждат се насам, оглеждат се натам. Нимал да не попадат на големия салам. Миролюбивите деца се стояха в къщи. Музиката спира, когато TNT се намръщи. Талевто в Питбул, от Габрово сме ние. Града, в който най-много се чука. Не се ебавай с габровци. Ние сме баровци. За лайнарите от плачковци и за букуците тревненци. Воу. Не се ебавай с габровци. Ние сме баровци. За лайнарите от плачковци и за букуците тревненци. Воу. Не се ебавай с габровци. Westside, Westside, Westside. Yeah. Non-stop. So seductive.
Вчера рано сутринта на вратата ми се чука, беше чукане си мрука, точно както чука кука, както пука търбука в ушите ми запука, звука на стука попука, който чука взе, че се оказа кука. Марш от тука бяха първите ми думи, като станах гъстонката застанах и запатката се хванах. Разтъпчах си краката и се причесах по главата, докато разпинята ръката не спря да блъска по вратата. Бедата горката насра се в гащите и се почуди как да избяга. Заскоча надолу с главата от петия етаж не му приляга и вместо при тревата си под кревата да се скрие, по-добре да отваря вратата и бързо куката да уби. Пребрата нож да му забие, главата с чук да му пробие, трупа му да прикри, кръвта му пивка да изпие и след като ръчичките си хубаво измие, да се върне в кревата и през глава да се забие. Дългите горещи вечери направо ме разбиват, мисълта ми криват и всяка капка разум ми изпиват и веднъж събудили се животинската ми злоба. Съм готов да пратя всякото по копеле в гроба. Без да бърза много седнах и очите си притворих, сам със себе си поспорих и отново плана си повторих. След като се наговорих и на Господ се помолих, очил говори, вратата отворих и бързо пуката закорих. На земята го съборих и започнах да го ритам без да питам, докато не влязох в ритъм. Рита го наляво надясно, пред назад и отзад напред. Даже в ритъма от ритите написах този стихоплет. От 5 без 5 на чак до 5 и 5. Рита куката в ребрата и се правех на поет. Аз съм болен, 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 обаче от написаните рими съм доволен. Рита го в ребрата, докато кръвта му се стичаше надолу по стъпалата. Той започна да ми се моли в краката ми да лази. Отвътре обаче знае, че точно казва попеле ме мрази. Хвана го за краката и бързо го завляко в коридора. Не исках някой да го види, да лапам пишки в затвора. И за сигурна опора се предпази от затвора. Не разказах преживяването си дори и на своите хора. Движех се по плана, така че през след компанията прикрих. Взех парцала и бързо отидох кръвта му от стълбите потих. После пак се върнах при него да пишеме заедно този стих. И често казано чак тогава от себе си се отвратих, защото дори за миг не можах да си изпаля усмивката, докато разбивах на тъпото копре, тъпата му трафлиската. Отрязах му пагона, отрязах му начивката, извадих му червата и ги разпънах по криската. Изядох му значката и се върнах в кревата. Ха-ха-ха! Извънземните проекти, диджея, тъмните ритми, Енди Беда и неизвестен тук седи сега. Ха-ха-ха!